109 милиона 239 хиляди 711 лева е размерът на бюджет 2023 на община Казанлък, стана ясно по време на обществено обсъждане. Увеличението спрямо 2022 година е с близо 20 милиона лева и се формира и от държавните и от общинските дейности. Правителството тази година позволи на общините да направят свои разчети за местните дейности и община Казанлък възложи всички обекти от капиталовата програма по такъв разчет, като голяма част от обектите вече са изпълнени. Сред по-големите са изграждане на нов корпус на профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков и започване на изграждането на физкултурен салон. Също така изграждането на спортна площадка на основно училище Никола Вапцаров, проектиране и изграждане на столова база на детски лагер Паниците, полагане на ударопоглъщаща настилка за детските площадки и подготовка на терен за футболно игрище в детска градина номер 2 Снежанка, благоустрояване на училищния двор на ремонтираното училище в село Розово, което се превръща в Академия за таланти по проект Красива България. Сред приоритетните обекти са изграждане на стария път до язовир Копринка, пешеходната зона през улица Генерал Скобелев до парк Розариум, асфалтиране и изграждане на тротуари след ремонта на ВиК на улица Олимпиада и изграждане на парково пространство върху откупения общински терен в парк Розариум. Предвидените средства за асфалтиране на улици в града след извършения ВиК ремонт и по населени места са в размер над 3 милиона и 200 хиляди лева, включително за бордюри и тротуари за четвъртокласна пътна мрежа 250 хиляди лева и частично изкърпване на улици 150 хиляди лева. Важно перо в общинския бюджет е увеличението с 15 на 100 на работните заплати на всички звена към общинска администрация. Увеличението ще бъде със задна дата, считано от 1 януари 2023 година и предстои да бъде гласувано от Общински съвет Казанлък през септември месец по предложение на кмета Галина Стоянова. Това стана възможно след гласуване на държавния бюджет, макар и късно.